Шатрата е брандирана. Започваме от днес откриването на кампанията. Днеска стартира. Тръгваме с положителна нагласа. Тръгваме с за инфраструктурните проекти, за образователните проекти, за културните проекти, за развитието на града. С положителна кампания. От човек на човек. Аз дойдох днеска от пешеходния бус, стигнах до тук, стиснах много ръце. Имах пряк допир до граждани, както ще и продължи кампанията. С нагласата, че това безвремие трябва да спре. С ясното послание, че трябва да се случи околовръстното шосе на град Пловдив, което да опуши трафика. С положителните послания за развитието, старта на маркетинг и нейното държаване. С ясното съзнание, че културата трябва да се развива, след като ние създаваме сцени за развитието на тази, за изявите на културните дейци на Пловдив и тези, които листата представихме при регистрацията. Тя е с хора от различните секторни политики, явни, силни личности. Освен икономисти, имаме хора в сферата на културата. Имаме Георги Киргиев, който е преподавател по търговско право в Софийския университет. Сергей Георгиев, който е преподавател в Пловдивския университет. Имаме професор Дженева, която е прекрасна с ансамбъл Тракия, Ян Тиганева в нашата листа и много други, които ще ни дадат сила и да направим най-добрия възможен резултат. Няколко думи. Даваме сметка, че хората се умориха от избори, но е важно да свършим работа. Кога ще свършим работа? Когато имаме достатъчно добър резултат, повече народни представители от ГЕРБ-СДС, за да можем да формираме правителство, защото едно се видя през последните години. ГЕРБ е единствената политическа сила, която може да бъде конструкцията, дори в такива ветровити времена, вижте колко стабилно стои екипа ни. ГЕРБ е единствената политическа сила, която може да бъде конструкцията, около която да има стабилно управление. Гарантираме сигурност и стабилност за българското общество. Гарантираме 100% безплатно саниране на многофамилните жилищни сгради. Ако ми посочите един обект, който се случи през последните години, както даде така наречената промяна, ако ми покажете един саниран блок, да отидем на място, за да го почетем. Хората се умориха и го разбираме. Хората са, особено след случилото се онази вечер в парламента. Не може голямото предизвикателство на българския парламентаризъм да бъдат опазени кабели. Това безумие трябва да спре и то ще спре, когато има повече адекватни, сериозни, отговорни народни представители, такива, които са в нашата листа. Изключително удоволствие за мен е, че имам възможност за втори път да бъда кандидат за народен представител в Пловдив. За краткото време успяхме да отметнем няколко от поставените задачи от кмета, от гражданите и през следващите седмици на терен, въпреки времето, казва, че нямало нищо по-хубаво от лошото време, може да се спори специално за вятъра. Ние ще бъдем врата на врата, ще стискаме ръце, ще говорим с хората, ще чуем критиките, така както започна кампанията. Не знаете ли, онзи ден след регистрацията на листата, аз разговарях и с колегите колко съм обнадежден, 45 минути с кмета не можем да излезем от Цар Симеоновата градина, спираха го въпроси, задачи, изключително положително отношение към това, че кмета на града е втори в листата, за да покаже сериозното отношение, което държавата трябва да има към Пловдив, и това е нашия ангажимент от името на всички колеги в нашата листа. Какво искат хората от ГЕРБ? Само нещо да кажем за санирането, което е наистина тема. Аз мисля, че време е, след като лошите послания, които бяха отправени преди години за това, че ще им бъдат откраднати апартаментите, след като вече има няколко санирани блока в Пловдив, а в България повече. Сега е времето, когато тази програма да продължи. Нямате си представя колко много заявления, колко много въпроси имаме по тази тема, така че програмата е много силна. Тя ще намали разходите на домакинствата, тя ще ги украси самите жилищни сгради и мисля, че това е прекрасна програма, която трябва да продължи с наистина държавна помощ. Казвате, че вече се срещнахте с много Момент хора. само. Аз също мисля, че
След 4 години вече всички български граждани разбраха, че промяната е ялова. Съществува такава промяна, но както виждаме единствено и само към по-лошо. Стана ясно за всички, намирам, че ГЕРБ са политическа сила без аналог и че всички съществени промени в българското общество след 1989 година се случиха именно след идването на политическа партия ГЕРБ на власт с нашия лидер Бойко Борисов. Безспорно е, че след 10 години управление хората имат склонността да се вглеждат предимно в това, което остава да бъде свършено или което не беше свършено, но в крайна сметка след 4 години трябва да се дадем реална оценка за безвремието, в което беше изпаднало българското общество за този период, за начинът, по който всички реформи спряха, за разграждането на всичко постигнато, което започна. Така че смятам, че е крайно време да разберем, че това не гласуване, което виждаме вече 7-6 поредни пъти, всъщност не представлява нищо друго и нищо повече от един отказ от държавата си. Смятам, че трябва да помислим върху този въпрос и е време българите да излязат и да гласуват, защото най-успешните кметове по места са кметовете на ГЕРБ и в крайна сметка резултатите, които политическа партия ГЕРБ има зад гърба си, са нейната най-силна реклама. Благодаря ви. Ще запазите ли 4-те мандата в Пловдив? Ние ще работим за максимален резултат. Тук не трябва да пренебрегваме ниската избирателна активност. Призоваваме гражданите да гласуват, защото те определят своето бъдеще. Работим за максимум. Какво очаквате след получаване от ГЕРБ? Пловдивчани, освен местната политика, разчитат много на държавна помощ, за да може да се реализират големите инфраструктурни проекти, които очакват града. Без държавна подкрепа това е невъзможно да се случи. И тук е момента да кажем, че ние имахме осигурени от Министерството на образование пари за старта на математическата и още 2 училища. Изключително важно е да имаме още финансиране, за да има сигурност пловдивчанин, всички, които са в Пловдив, за това, че в образованието, в инфраструктура, санирането, културата, всички секторни политики ще бъдат развивани както те очакват.